Послание на Яков, глава 1. Яков, слуга на Бога и на Господа Исуса Христа, до 12-те пръснати племена, поздрав! Считайте го за голяма радост, братя мои, когато паднете в разни изпитни, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цели, без никакъв недостатък. Но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява, и ще му се даде. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Братът, който е в по-долно състояние, нека се хвали, когато се въздига. А богатият, когато се смирява, понеже ще прецъфти като цвета на тревата. Защото слънцето изгрява с изсушителният вятър, тревата изсъхва, цветът ти окапва и красотата на изгледа изчезва. Така и богатият ще повяхне в пътищата си. Блажен онзи човек, който издържа изпитня, защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал на уния, които го любят. Никой, който се изкушава, да не казва: Бог ме изкушава, защото Бог се не изкушава от зло и той никого не изкушава, а който се изкушава, завлича се и подлъгва от собствената си страст, и тогава страстта зачва и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни мои братя, всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка от промяна. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид, пръв плод на Неговите създания. Вие знаете това, любезни мои братя, обаче нека всеки човек бъде бърз да слуша, бавен да говори и бавен да се гневи, защото човешкият гняв не върши Божията правда. Затова, като отхвърлите всяка нечистота и преливаща се злоба, приемайте със кротост всъденото слово, което може да спаси душите ви. Бивайте и изпълнители на словото, а не само слушатели да лъжете себе си. Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото. Понеже се огледва, отива си и завчас забравя какъв бе. Но който вникне в съвършения закон на свободата и постоянства, той като не е забравлив слушател, но деятелен изпълнител, ще бъде блажен в дейността си. Ако някой счита себе си за благочестив, а не обуздава езика си, но мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца, ето що е: да пригледва човек сирачетата и вдовиците в неволята им и да пази себе си неопетнен от света. Глава 2. Братя мои, да не държите вярата на прославения наш Господ Исус Христос с лицеприятие. Защото, ако влезе в синагогата ви човек с златен пръстен и с хубави дрехи, а влезе и сиромах, с оплескани дрехи, и погледнете с почет към оня, който е с хубавите дрехи, да речете: ти седни тука, на добро място,
а на сиромаха речете: «Ти стой там!» или «Седни до подножието ми!» Не правите ли различия помежду си и не ставате ли пристрастни съдии? Слушайте, любезни ми братя! Не избрали Бог уния, които са сиромаси в светски неща, богати с вяра и наследници на царството, което е обещал на тия, които го любят? А вие опозорихте сиромаха. Нали богатите ви огнетяват и сами ви влачат по съдилища? Нали те хулят почтенното име, с което се именувате? Обаче, ако изпълнявате царския закон според писанието «Да обичаш ближния си като себе си», добре правите. Но ако гледате на лице, грях правите и от закона се осъждате като престъпници. Защото който опази целия закон, а съгреши в едно нещо, бива виновен за всичко. Понеже оня, който е рекъл «Не прелюбодействай», рекъл е «И не убивай», тъй че ако не прелюбодействаш, а пък убиваш, станал си престъпник на закона. Така говорете и така постъпвайте като човеци, които ще бъдат съдени по закона на свободата. Защото съдът е немилостив към този, който не е показал милост. Милостта тържествува над съда. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна и някой от вас им рече: «Идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени», а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще рече някой: «Ти имаш вяра, а пък аз имам дела». Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче, искаш ли да познаеш, о, суетни човече, че вяра без дела е безплодна? Авраам, нашият отец, не оправда ли се чрез дела, като принесе сина си Исаака на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че от делата се усъвършенствува вярата. И изпълни се писанието, което казва: Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не оправдали се чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бърже през друг път. Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. Глава 3. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждане. Защото ние всички в много неща грешим, а който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обоздае и цялото тяло. Ето, ние туреме юздите в устата на конете, за да не се покоряват, и обръщаме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и се тласкат от силните ветрове, пак с твърде малко кормило се обръщат, накъдето желая кормчията. Така и езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето, съвсем малко огън, колко много вещество запалва. И езикът, той е цял свят от нечестие, е огън. Между нашите телесни части, езикът е, който заразява цялото тяло и запалва колелото на живота ни, а сам той се запалва от пъкала. Защото всякакъв вид зверове, птици, гадини и морски животни се окрутяват
и укротени са били от човечеството, но езика никой човек не може да укроти. Буйно зло е, пълен е със смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословение и проклетия. Братя мои, не трябва това така да бъде. Изворът пуща ли от същото отверствие сладка и горчива вода? Възможно ли е, братя мои, смоковницата да роди маслини или лозата смокини? Така също не може солена вода да дава сладка. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез добрия си живот, с крутостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист и крамолничество, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Защото гдето има завист и крамолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, преди всичко е чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, примирителна, нелицемерна. А плодът на правдата се сее с мир от миротворците. Глава 4. Отде произлизат боеве и отде крамоли между вас? Не оттам ли? От вашите сласти, които воюват в телесните ви части. Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Просите и не получавате, защото зле просите, за да изживявате в сластите си. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Или мислите, че без нужда казва писанието, че Бог и до завис ревнува за духа, който е турил да живее във вас, но той дава една по-голяма благодат. Затова казва: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Приближавайте се при Бога и ще се приближава и той при вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Тъжете, ридайте и плачете. Смехът ви нека се обърне в плач и радостта ви в тъга. Смирявайте се пред Господа и той ще ви възвишава. Не се одумвайте един друг, братя. Който одумва брата или съди брата си, одумва закона и съди закона. А ако съдиш закона, не си изпълнител на закона, но съдия. Само един е законодател и съдия, който може и да спаси, и да погуби. А ти, кой си да съдиш ближния си? Слушайте сега вие, които казвате: днес или утре ще отидем в еди кой си град, ще преседим там една година и ще търгуваме и ще спечелим. Когато вие не знаете какво ще бъде утре, що е животът ви? Защото вие сте пара, която се явява и после изчезва. Вместо това, вие трябва да казвате: ако ще Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Но сега, славно вие да се хвалите. Всяка такава хвалба е зло. Проче, ако някой знае да прави добро и го не прави, грях е нему. Глава 5.
Дойдете сега, вие богатите! Плачете и ридайте поради бедствията, които идват върху вас. Богатството ви изгни и дрехите ви са изядени от молци. Златото ви и среброто ви ръждясаха и ръждата им ще свидетелства против вас и ще поеде месата ви като огън. Вие сте събирали съкровища в последните дни. Ето заплатата за работниците, които са жънали нивите ви, от която ги лишихте вика и виковете на жетварите влязоха в ушите на Господа на силите. Вие живяхте на земята разкошно и разпуснато, угоихте сърцата си като в ден на клане. Осъдихте, убихте праведния и той не ви се противи. И тъй, братя, останете твърди до Господното пришествие. Ето земеделецът очаква скъпоценния плод от земята и търпи за него, докле получи и ранния, и късния дъжд. Останете и вие твърди и укрепете сърцата си, защото Господното пришествие наближи. Не роптайте един против друг, братя, за да не бъдете осъдени. Ето, съдията стои пред вратите. Братя, вземете за пример на злострадание и на твърдост пророците, които говориха за Господнето име. Ето, облажаваме уния, които са останали твърди. Чули сте за търпението на Йова и видели сте светнината въздадена нему от Господа, че Господ е много жалостив и милостив. А преди всичко, братя мои, не се кълнете нито в небето, нито в земята, нито с друга някоя клетва, но нека бъде вашето говорене «да-да» и «не-не», за да не паднете под осъждение. Зле ли страда някой от вас? Нека се моли. Весел ли е някой? Нека пее хваления. Болен ли е някой от вас? Нека повикат църковните презвитери и нека се помолят на него и го помажат с масло в Господнето име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. И тъй, изповядайте един на друг греховете си и молете се един на друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Илия беше човек със същото естество като нас и помоли се усърдно да не вали дъжд и не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли, и небето даде дъжд, и земята произведе плода си. Братя мои, ако някой от вас заблуди от истината и един го обърне, нека знае, че който е обърнал грешния от заблудения му път, ще спаси душа от смърт и ще покрие много грехове.